Здравейте и добре дошли в днешния клип. В това видео с голямо удоволствие ще ви представим доста нови продукти за така добре познатите оръжия за самозащита на Umarex. Като имаме доста нови модели боеприпаси, които днес ще тестваме. Имаме Power китове за усилване на мощността и други аксесуари, така че нека направо да започнем представянето им. Имаме удължение на цевта както за 50, така и за 68 калибър, като по-дългата цев ни предоставя по-голяма скорост на боеприпаса, което означава и повече поражение, нали, съответно и повече джаули. 50, 68 в удобни опаковки. Така. Споменахме комплекти за усилване на мощността. Отново имаме за 68 и за 50 калибър, като трябва да обърнем внимание на няколко неща. Значи за отделните версии на двата модела, говорим сега примерно 11, т.е. 50 калибър има версия 11 джаула и версия 7,5. 68 калибър, по-големия револвер, отново има две версии, 16 джаула и 7,5, като комплектите за всяка една от тях са различни. Така, при монтирането на такъв комплект получаваме мощност от 20-30 джаула, е написано при 50 калибър, а при 68 е написано 30+. Като това води до надвишаване на 24 джаула, над които вече въздушното оръжие трябва да се регистрира в служба КОС. И другото, което е много важно, имайте предвид, че вие за да монтирате това нещо, вече правите манипулации върху вашия пистолет или револвер, което води до отпадане на неговата гаранция. Така че всеки сам се избира. Това е много интересно. Днес нямаме 50 калибър пистолет да покажем, но това е speedloader, който се слага отдолу и вече тук можем да монтираме лазер или фенер. И много удобно топчетата, след като се развие това нещо, се натикват и отиват директно в магазина. Пробвахме го, работи перфектно. Предполагаме, че най-вълнуващото за всеки от вас са различните боеприпаси, така че сега ще тестваме и ще покажем отблизо всеки един от тях. Нека да започваме. Първият боеприпас, който ще тестваме в това видео, са ето тези гумено-метални топчета, които са два пъти по-тежки от най-тежките топчета, с които сме стреляли до сега, така че нека да видим как ще се представят. Силовитката е заредена, топчетата са заредени в пистолета, оборудвам се с цайсите, за да не са контузия. Дистанцията е около 7-8 метра и да видим. Изпитаме керамиката. Мен ми се стори, че се щупи, пак тя не се изчупила. Успява да оцелее. Горе е леко пукната. Да, нищо, сега ще я спукаме. Дигаме нивото. Следващият боеприпас, с който продължаваме, са ето тези топчета от хромирана стомана. В инструкциите за употреба на тези чисто стоманени топчета пише, че е хубаво да намазните барабанчето с силиконово олио или смазка, за да улесните реално вкарването на самите топчета, защото са направени абсолютно по диаметъра. Така. Мисля, че бах мамата. О, добре бе! Пирамидата се щупи, определено. Ние сме живи и здрави. О, стиктира бе, човек, браво е! О, направо, гледай бе, човек! Я сега, я само погледни, стоя с... Не сме тръгнали с сериозните боеприпаси. Да. Ето какъв е резултата, на какво е керамидата. Какво ще кажеш на хората, които казаха, че с малко по-дебел яки няма да ги заболи? Да, имайте предвид, че в момента тестваме най-слабите от тия, които ще стреляме днеска.
е, че ако някой наистина си мисли, че това е чак работа, може да дойде с 5 якенца да застане тук и да видим дали нямам да откъсни уход. Следващият боеприпас, който ще тестваме, са ето тези метални топчета, които са с гумено покритие, така че да ги видим тях. Заредихме боеприпаса и сега ще го тестваме върху тази топчета. Четворка? Да, горе-долу пак на около 7-8 метра дистанция, за да не се контузим. Така. Shit. Що е? Справи нищо не си едвам си. Само си я погалял. Супер. Преминаваме на ето тези алуминиеви боеприпаси, които са направени на CNC машини. Заредили сме един барабан с деструалиш червен цвят. И ще тестваме в този телевизор. Коте, какво направи, братан? Потроши хубавото телевизорче. Да видим. Поражение върху боеприпаса. Няма. Тя, че ти ги пишат, че стават за многократна употреба, стига да не са деформирани. Този е както трябва, както се вижда. Така. То е ясно, че значи ето колко дебела е пластмасата. Вижда ли се оттам? Сравнително. Въпросът е... Снима от другата страна. Успя да премине през целият телевизор. Тоест фактически през два ката пластмаса, то вътре има някакви буклуци, но... Не знам. Много добре, човек. Право, ето го и другите. Топа. Само леко се бели боята, но не е фатално. Ще проектили, които ще тестваме са ето тези. Сега ще ги пробваме дали ще потрошат тухличката. Ето е тухличката. Като цяло малко не разбрахме какво се случи. Няма поражения по нея. Не разбрах дали е оцелих. Няма и боеприпасите. Боеприпасите ги няма. Става някаква голяма мистерия. Ето ги най-сериозните боеприпаси, които ще тестваме днеска. Както виждате. Killer Spikes. Има ги в 50 и 68 калибър. Има различни цветове. Изключително остър връх. Изключително остър, който е поставен в TPU или там какъв тип пластмаса там. Проектил. Еми. Да ги видим. Залягаме и стреляме. Ей, коце. Монтирай това животно. Слагаме истинския показател. Какво ще стане на тези лица? Дали ще я нацепим за кабината или не? Добро състояние. Виж, тук има от някакви. Виж? Да. Не се забила. Надценихме възможностите. Виж тук много добре се виждат кръгчета. Да. Виж как пробива, ама нереално не остават. Не се отделя върха. Да. Барабан с Devil спайкове, 12 грама, хромирана стомана. Това видео да знаете си да е много скъпо, така че се абонирайте. Всичките боеприпаси, качени с цени, ще ги има в линка отдолу. Снимаме цеки. Снимаме и се покри. Чай аз да се скрия. Давай.
Така, предлагам да ни правим повече изстрели. Да видим има ли нещо. Изключително опасни боеприпаси. Но не трябва да се да го пробие. Ето, толкова вдобва. Обаче хубаво върви, ето върха до по-навътре влиза, отколкото останалата част. Конусно е вдълбването. Това е максимум, приятели. Няма да се мъчим да извлечем повече, всеки да си купува и да ги тества сам. Както видяхте, с най-сериозните боеприпаси, които тествахме, пораженията не бяха особено големи, но реално и мишените, които подбрахме, бяха доста сериозни. Заради това искам сега да ви кажа, много внимавайте и взимайте всякакви предпазни мерки, когато използвате тези боеприпаси, защото са сериозни и изобщо не са майтап работа, както някои от вас пишат, когато правихме ревюта на тези пистолети и револвери с обикновените гумени или гумено-метални топчета, че са бебешки и може да си пазим гумените гаджета с тях и някакви такива работи. Внимавайте, изобщо не са майтап работа. С това нещо не ви препоръчвам да стреляте по животни и по хора в никакъв случай, освен ако не ви се налага и е неизбежна самоотбраната. И като цяло, надявам се да ви е допаднало това видео, оставете коментар отдолу вие какво мислите за тези боеприпаси, лайк и до следващото видео.